Започва работа по процедурите за изграждане на пречиствателна станция за питейни води към язовира Хелой. Финансирането ще бъде осигурено от държавата, а очакването е обектът да бъде завършен в рамките на една година. По този начин водата от язовира ще се включи в водоснабдителната система на Бургас и ще обезпечи населението и туристическия бранш. В срок се изпълняват и ремонтите на другия резервен язовир за водоснабдяване – Порой. До края на годината ще приключи реконструкцията на водонапорната кола, след което започва завиряване на водоема. Това обяви министърът на регионалното развитие и благоустройството, инженер Виолета Коритарова, на среща с кметове на общини от област Бургас, на която бяха обсъдени проблемите с водоснабдяването в региона. Един от най-сериозните касае населените места, които са зависими от собствени водоисточници. Аз за пореден път апелирам там, където са на собствени водоисточници, общините да предприемат действия за изграждане на допълнителни шахтови или тръбни кладенци, които да подсигурят допълнителни количества вода. За съжаление, засушаването се отрази и в тази посока, защото дълбочината на тези кладенци стават все по-дълбока, под почвените води нивото много падна, но ние сме длъжни да предприемем и тези действия, за да можем да отговорим на климатичните промени. Собствени средства ще възложим обследване за дълбоки сондажи в населените места, където имаме най-тежки проблеми. Това са 8 села. Големият проблем в община Карнобат обаче е в довеждащия водопровод, който идва от деривация Камчия, общо малко повече от 11 км. Тръбите не са подменяни близо 50 години и всъщност големите загуби на водата идват оттам. Няма да се оплаквам, но има теми, които е важно областния център да споделим с вас. Преди 4 години на едно от националните съвещания помолих няма ли начин двете големи оперативни програми ОПОС и развитие на регионите да се интегрират, за да може общините, така както на нас е дадено право да правим интегрирани териториални инвестиции. В случая темата с Хелой Порой е прекрасен пример. Да можем ние да кандидатстваме, да ползваме външно европейско финансиране за решаването на този проблем. Тогава не се реши този въпрос и в момента е недопустимо общините, примерно Бургас като един от, може би, най-големия консуматор на питейна вода, да направи интегриран проект заедно с община Поморие, вероятно и с община Несебър, и да използва средствата за изграждане, примерно за пречиствателната станция на Хелой. Пречиствателната станция е с технически проект, с издадено разрешение за строеж и нищо не пречи. Разбира се, нашата идея е да ползваме безплатното европейско финансиране за сметка на националното, защото това е правилното. На срещата бяха коментирани и широк кръг въпроси, поставени от кметовете. Министър Коритарова информира, че се подготвя обществената поръчка за проект на 4-лентов път между Бургас и Малко Търново. Предстои обявяването на процедура за изграждане на обходния път на Слънчев бряг, част от трасето на републиканския път 1-9. Ще бъде създадена и работна група между АПИ, МОСАВА и общините за по-бързо процедиране на трасето на магистрала Черно море. Стана ясно на срещата.